Козметичната процедура за лице с колагенови нишки DCV Line на Aesthetic Time осигурява защита срещу признаците на стареене. Нишките поддържат колагеновия баланс и подпомагат производството на протеина в кожата. Това осигурява максимална еластичност на кожата и я прави по-стегната. Поставянето на колагенови конци DCV Line е подходящо за всички бръчки, включително дълбоки. Прилага се на назобялните гънки, на бръчките по челото, под и около очите, по шията и декултето. Кожата се освежава, дори дълбоки бръчки се запълват, подобрява се еластичността на кожата, тенът се изравнява и избистря. Процедурата се прави на предварително почистено лице. Колагеновите конци се поставят без болка по продължението на бръчките на челото. Процедурата не предизвиква травма на лицето, няма и странични ефекти. За да има ефект, е нужно да се направят няколко последователни процедури в началото, според препоръките на сертифициран козметик, а след това се правят поддържащи процедури веднъж на 6 месеца.